Уважаеми съмишленици, вече няколко седмици българите протестираме. Протестираме по различни причини, но водени от едно единствено желание. Ние като българи да живеем добре в собствената си държава България. Защото тя е нашата родина. Не я трябва да пазим, не я трябва да развиваме, не я трябва да браним. Преди малко господин Васев ви каза, че от вчера обикаляме в сърцето на Пиринска Македония. Базата на организацията, основата на организацията. Срещахме се с стотици хора, стотици българи със своите различни политически убеждения, но водени от няколко проблема. Проблема с това как да си посрещнат разходите, проблема с това как да си напълнят хладилника и проблема с това как да разберат това, което им казва телевизора. А телевизора за пореден път им казва, че проблем няма, че протестиращите са разделени, че имали неизпълними искания и други подобни такива. Ние имаме едни искания да живеем нормално, достойно в собствената си държава. И за това днес се събираме тук пред Съдебната палата, защото един от основните базови проблеми на българите е тяхното чувство за липса на справедливост, за провалена съдебна система, за това, че обикновеният човек го преследват и тормозат пирници, събирачи на задължения, частни съдебни изпълнители, лихвари, банкери, инкасатори и всякаква останала папъч, а този, който граби държавата, този, който разпродаде националните активи и богатства, се вози по улицата, скъпи коли, с много охрана и не му пука. Затова българите не вярваме на тази съдебна система. Затова сме обърнали националното знаме. Като български националисти, ние много добре знаем кога се обръща знамето. При бедствие и на война. Ние живеем в бедствие и всеки, който го отрича, е лъжец и лицемер. А властта на прехода, основният монопол, води срещу нас 20 години война. Резултатът от тази война е за 20 години 2 милиона българи по-малко. Толкова не сме губили по време на всички национални войни за обединение и освобождение, водени след 1878 година. Затова като български националисти обърнахме националното знаме и тръгнахме на поход с обърнати знамена срещу властта. Защото искаме да се махнат квотите в съдебната система, не искаме да има политически назначения в тази съдебна система. Защото няма как един прокурор да разследва един политик, който ще му назначи началника. Това не се е случвало и никога няма да се случи. Познаваме се. Защото искаме прокуратурата да бъде извадена от съдебната власт. Защото искаме хората да имат достъп до правосъдие и до справедливост. Затова обърнахме знамето и тръгнахме на този поход. Има още два конкретни повода, по които сме тук пред Съдебната палата. Единият е, че вече повече от 6 месеца наши сънародници, свестни момчета от Сандански, са задържани с повдигнато обвинение по смъртта на един циганин в Сандански. Само че по тези обвинения личното ни убеждение е, че няма никакви сериозни доказателства. В противен случай няма защо месеци наред да не се случва нищо по това дело. Тези момчета за нас бяха арестувани и прибрани от чисто политическа поръчка на бившият вече вътрешен министър, който много искаше да влезе в Шенген, само че си влезе в тях. Затова настояваме тези момчета да бъдат освободени. Затова символно ще включим тези момчета в нашите листи, за да покажем, че сме солидарни с тях, за да покажем, че няма да оставим български националисти да бъдат тормозени от ненационалната ни власт. Още една подкрепа изказваме днес. Преди 2 дни полицай от Разложкото село Баня при самоотбрана, пореден опит на самоотбрана, застреля нападнал го циганин, размахващ брадва от циганска тълпа, кратяща кабелите и съобщенията под теснолинейката. Сега този човек е в ареста и се очаква да му бъдат повдигнати обвинения. Този човек за нас е достоен български полицай, който е изпълнил служебния си дълг. Затова сме и в негова подкрепа тук. И затова искаме... Затова обещахме и осигуряваме защита на семейството
на този човек, който извърши тройното убийство в столичния квартал Аптовица. Затова оказваме подкрепа на полицая, затова искаме тези момчета да бъдат освободени. Уважаеми сънародници и съграждани, нашата борба продължава с обърнати знамена до тогава, докато не сложим нещата в държавите ни на мястото им. Затова продължаваме, от тук сега се нареждаме в колона зад буса, приемнаем шествие до нашия клуб, където продължава нашето събиране. Борбата ни продължава. Да живее България! Да живее!